Здравейте хора, това е информативно видео, в което ще попитам дали да снимам или да не снимам на League of Legends. Да разгледаме руните. Още не съм си ги направил. Сложил съм си Physical Damage и Armor. Physical Damage, не? Jumps, авете не са ми много. Гарен, Джана, Джарванив, Джакс, Карма, Кейл, Мастер Уи, Мордекайзер, Нидале, Сивир, Соракът, Имо, Триндамир. Има уинсовете са ми 1902 Monsters and Minion Skills 38381 Takedowns 6486. Когато събера 16 героя ще играя ранкет и надявам се ще снимам. И мастери са ми Ада и Апа. За мен те са най-важните. Когато тръгна да играя ранкет, мога и да сложа определени мастери за всеки герой, който обичам да играя. Снимцата ми е ето тази. Ако искате да знаете как аз спечелих, пишете долу в коментарите. Това беше.